Здравейте, това е Пресечна точка, предаването за анализи и коментари на военния телевизионен канал. Днес ви срещаме с Михаил Михайлов, човек с многостранни интереси и различни видове образование. Учил е архитектура, занимава се с музика, пише литературни и философски произведения. Системата на международните отношения също е сред интересите на Михаил Михайлов. Голяма част от живота му е преминал в Африка. Почетен консул е на България в Намибия. Именно там новелата му «Бушменска прокоба» е обявена за книга на годината през 2010 година и е представена публично от премиера на страната Наха Сангула. Предстои разговор за образа на съвременния енциклопедист, взаимодействието между на пръв поглед несъвместими занимания и предизвикателството да си живее в Африка. Останете с нас! Михаил Михайлов вече е в студиото на Военния телевизионен канал. Добре дошли. Добър вечер. Благодаря ви, че приехте поканата ни да участвате при нас тази вечер, господин Михайлов. За много неща ще си говорим с вас в рамките на следващия половин час. Разбира се, ще започнем с вашата новела «Бушменска прокоба», която аз вече анонсирах в самото начало. Какво самия вие бихте могъл да кажете за нея? Доколкото разбирам, тя е издадена и на английски език. Позната е дори в по-голяма степен на публиката в Намибия, отколкото тук в България. Но как така усетихте нейното възприятие от публиката въобще за тези вече почти 9 години, които са минали от нейното издаване? Ами, това е една трогателна история, преди всичко, по истински случай. За едни хора, за бушмените става въпрос, да, които са на изчезване или по-скоро на претопяване от съвременната цивилизация. И аз изпитах нужда така вътрешно да съхраня част от тяхната много интересна култура, много човечна, много земна и в хармония с природата. Тази книга е бестселър няколко години вече в Африка и в Намибия. Издава се и в Германия. Но в България някак си не можа да си пробие път. Не знам защо, не мога да си отговоря. Нека да покажем на зрителите българското издание, да, за да видите как изглежда то. Ето, по този начин изглежда. Сега аз, подготвяйки се за нашето предаване тази вечер, разбира се, направих необходимото, за да се запозная с нейното съдържание. Това, което ми направи впечатление, вие казвате вътре, че разказвате една история, която сте научили от самите бушмени. Би било интересно да изясните тук как те възприемат един чужденец да разкаже тяхната история. Те първо много трудно приемат чужденец в техните редици, дори да ловува с тях или пък да остане няколко дена в техните махали. Те нямат сеща, защото са номади и се движат често подир дивеча. Но приемат хората, ако успеят тези, които искат да се срещнат с тях, да бъдат търпеливи, да спазват техните закони и морални догми. Аз, например, и до ден днешен, колкото пъти да съм ходил, не можах да проведа разговор с шамана на това племе, за което става просто, да се държи на положение. Но защо? Какво ме провокира? Провокира ме това, че те са толкова чисти и откровени в своите взаимоотношения. Естествено, нямат лични карти, паспорти, да, но са си извоювали правото в Намибийския племенен съюз да не бъдат цивилизовани. Значи те са си дали сметка, че цивилизацията ще им отнеме най-ценното между човешките взаимоотношения. И това е мотото на тази книга. Така, все пак в някаква степен, доколкото разбирам от това, което казвате, сте успели да навлезете в тяхната относително затворена общност и така да я предадете отвътре. В този смисъл, господин Михайлов, тази книга може ли да бъде и разглеждана и като произведение, което носи антропологическа стойност от тази класическата антропология, която се прави именно чрез влизане вътре в общността и описване на специфичното за нея? Да, разбира се. Аз няколко пъти ходих и съм се запознавал в детайли с техния бит и култура. И наистина много малко хора имат тази щастлива случайност да бъдат приети, бушмоните се отворят към тях. Имайте на предвид, че до 1936 година тези хора са могли да бъдат ловувани като най-обикновен дивеч с ловен билет, в който пише може да се отстреля един носорог и един бушмен, например.
Това са хора, които има за какво да се притесняват от контакта си с по-развитите цивилизации. И това се предава от поколение на поколение. И хората сигурно си спомнят този филм, боговете сигурно са полудели. Да. Главният герой е бушмен от Намибия. Бушмените обитават не само Намибия, те обитават част от Ботсвана и Юар в пустинята Калахари. Така че веднъж вече хората са се сблъскали с бушменската култура в този филм. Тя, разбира се, иронична в много отношения, но филмът беше сполучлив. Сега обаче, предполагам, че не всички от нашите зрители знаят, но тук трябва да отбележим, че Намибия е една доста развита в рамките на така африканския регион страна. Аз днес специално проверих, за да видя какъв е нейният брутен вътрешен продукт, и открих информация, че през 2017 година то е над 5000 щатски долара. И прекрасен резултат за една африканска страна. В този смисъл, господин Михайлов, бушмените очевидно така имат възможността да контактуват с тази развита цивилизация, каквато безспорно Намибия представлява, пак подчертавам, от африканска гледна точка. Не се ли изкушават и те да се цивилизоват? Разбира се, че се изкушават. Даже последния път, като бях, видях един ловец с карабина. Нещо, което за тях е... В смисъл бушмен. Бушмен, ловец с карабина. Нещо, което в техния ловен морал е направо неподсъдимо и недопустимо. Те ловуват с едни малки лъкчета и с отрова. Но няма начин да не се изкушават, защото вече няколко души от тях видях и с телефони. Парите да влизат, ще ги претопи цивилизацията, несъмнено. А колко време според вас все още ще успеят да така голямото количество маста от тях да, така, да се противопоставят на влизането на цивилизацията? Да кажем колкото са издържали индианците в Северна Америка. Те подобни са нещата, тъй като и тук имат един резерват, в който могат да ловят. Но неминуемо човешката цивилизация, глобализацията като цяло тласка човечеството към едно обединение. Самия изкушението към по-добър, по-задоволен живот е най-силната. А има ли такива територии, защото правите сравнение с индианците на времето в Америка, има ли такива територии, които, тъй да речем, са маркирани от бушмените, които те по силата на традицията разглеждат като твой и приемат като враг евентуално външен човек, опитващ се да навлезе в тези територии? Да, разбира се. Значи това са така наречените консерваси. Да. Бушмените имат една от тази територия, в която държавата им е оставила възможността да се изхранват от лов, да въобще да спазват своите собствени морални закони. Тоест, да не са... има един, казвате, негласен договор между намибийската държава и бушменската общност. Не. Да, точно така. Даже гласен бих казал, защото в рамките на племенния съюз тези две племена, бушмени и химба, са извоювали правото си да водят един по-откъснат самостоятелен живот. Разбира се, да не се обособяват като държави, а като част от държавата Намибия. И тук е интересен този подход именно на Намибия, да дава тази възможност на своите поданици да живеят по различен начин. Сега бяхте ясен в началото на разговора ни, че трудно се общува с тази общност, но тъй като книгата все пак е писана за бушменската общност в Намибия. Вие сте имал очевидно достатъчно контакт с нейни представители, за да така наберете първоначалния материал, необходим ви, за да я напишете. Имахте ли, господин Михайлов, обратна връзка? Сигурен съм, изключително интересен въпрос и за нашите зрители. Тоест, бушмени, които прочетоха книгата и ви споделиха впечатленията си. Да, разбира се. От представянето, всички средства, които бяха изкарани по време на представянето, когато самия Наха Сангула представи книгата, дарих тяхната бушменска асоциация. Те имат такава асоциация в столицата. Останаха много... И това е признак на цивилизация. Да, и това е, разбира се. Останаха много доволни не само от средствата, които ми представих, но аз им подарих и доста книги. И когато
след година и половина се срещнахме отново. Те бяха тези, които могат, са успели да я прочитат, защото не, те не говорят английски по-шестоцо, но тези, да, именно, които са в периферията на цивилизацията им вече, бяха много доволни и всеки викаше, ами за мен, защо не написам, защо пропусна и това, защо пропусна. Аз наистина се ограничих в една по-малък вариант, новела, не роман. Да. Можеше да стане и роман, но така, бяха доволни и съжаляваха, че не са включени и персоналните. Сега очевидно е вече, че до голяма степен сте спечелили доверието им. Нещо, което в принцип трудно се постига, когато говорим за затворени общности. Как планирате да продължите така взаимодействието си с тази общност, тъй като поне според мен, ако преминете към наистина такъв 100% тип произведения в рамките на класическата антропология, това сигурно ще представлява интерес за, вероятно, и за някои от водещи университети, дори в Европа и Съединените щати, например. Да, аз планирах втора част на тази книга. И още не съм се отказал. Така че вратата е отворена. Да. Имам доверието, имам контакта. И сигурно ще в един по-спокоен етап ще седна да я напиша и тази втора част, която ще засегне вече развитието след тази случка, какво се случва по-нататък. Един много интересен процес, получаването на независимост на Намибия и заживяването в тези нови условия на 13 различни племенни групи, които има в Намибия. Сега, получаването на независимост на Намибия, това е 1990 година, до когато Намибия е била част от Южноафриканската република, нали така? Точно така, да. А какво се променя за бушмените? Нещо съществено променя ли се? Имат ли те възможността да водят по-спокоен живот в вече независимата Намибия? Ами, аз да бъда откровен, трябва да ви кажа, че много от бушмените не са разбрали, че е станала такава промяна. Да. И тази промяна няма пряко отражение върху техния живот, защото те не са били засегнати толкова апартейда, освен това, че са ги избивали като ловен дивеч до 36-та година. Ето това е съществена разлика, да ви кажа. Да. Но говорим все пак за 36-та година, нали, не за 90-та. Така. Но големия плюс е, че новата държавна управа им даде именно този резерват, в който да се разполагат според своите норми на поведение. Така че са доволни и те от тази историческа промяна. Иначе апартейд е бил суров към бушмени, към Кереро, към всички останали по цвят хора, с изключение на тези, които са били бели пришелци от Португалия и от Германия. Сега казвате, това веднага ми, така ми направи впечатление, че 13 различни племенни общности, нали правилно ви разбрах, да, съжителстват мирно и спокойно в момента в Намибия. В други региони от света, обаче, господин Михайлов, далеч по-развити, далеч по-цивилизовани, има проблеми от между етнически тип, има напрежение, свързано с различни общности от хора. Дали пък, въпреки тази по-забавила се в развитието цивилизация, не може да послужи за пример на някого? Ами тя би трябвало да служи най-вече с послание, за пример, най-вече с посланието, с което дойде на власт управляващата партия Суапо и лично изразено от първия президент Сам Ньома. Думите му бяха: ние забравяме лошото мино и не се връщаме назад да търсиме вина и отговорност на тези, които са извършвали престъпления по времето на апартейда, въпреки че такива престъпления имало много. Събравяме го, защото бъдеще се гради с прошка и любов, а не с вендета и омраза. Не събаряме нито един паметник, не преименуваме нито една улица, не арестуваме никой за предишни дела, не национализираме. Да. Ето това послание, то звучи като фантастика в Европа. Самата България е преминала през толкова вътрешни борби, като започнем русофили, русофоби, Народен съд и един куп неща такива, в които ние българите само са едни други се и си отмъщаваме. А именно тази политика на помирение, потрегната ръка, тя не важи само за белите хора, тя важи за всички племена в Намибия. Затова, че вече ще живеят заедно в един уеднаквен за всички стандарт. Добре, сега ще направим кратка рекламна пауза. Веднага след нея се връщаме в студиото и продължаваме разговора с вас.
Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговора в студиото с Михаил Михайлов. Сега в началото на втората част от предаването господин Михайлов ще направим преход от литература към философия. Тоест от едно ваше литературно произведение към една книга, озаглавена «История на истината». Ето по този начин изглежда тя. Издадена през миналата година в България, включваща определено философски текстове и така опитваща се да даде дефиниция, предполагам и с авторски принос към важни така философски норми, като например морал, също така към други типове понятия на каквото са науката, изкуството и прочее. Какво обаче означава история на истината? Нека да се хвана директно за залагата, господин Михайлов. Ами, истината има история. Да. Човек върви напред в своето развитие, открива истини постепенно. И за това става дума. Например, само преди 500 години хората са смятали, че Земята е плоска. Да. Някои са изгорени заради твърденията си, че е кръгла. Ето това е една историческа истина, прозрена през 16 век, да кажем. В такъв смисъл човечеството трупа, разкрива определени истини, използва ги, за да открие и разгадае нови. В такъв смисъл и философското понятие история на истината. Да. Добре, а самия вие, когато пишете литературно произведение от една страна, от друго, какъв тип разлики усещате? Как вие така изживявате тези разлики? Каква е разликата в нагласите ви най-вече? Ами разликата е съществена. Когато се пише проза е едно, когато се пише документална или научна литература е съвсем различно. Да. Аз имам от дете голям интерес към философията и не само към философията, историята. Завърших и едно изследване «Генезис на еврейската вяра». Излезе и мой роман «Богосъздателят», да. Роман посветен на Ехнатон. Там бях изцяло отдаден на египтоложки теми и станах едва ли не египтолог. В такъв смисъл различни са жанровете и това е трудното фактически за един писател да може да пише исторически роман, съвременен роман, да. Или пък и проза. Добре, какъв тип фундаментална подготовка е необходима, за да може човек да владее толкова голямо разнообразие от жанрове? Все пак, вие казвате, почти египтолог сте станали, което означава, че преди да напишете съответната книга, така сте направили много сериозни проучвания в тая насока и едва тогава сте преминали към самото писане. Точно така. Аз тази книга за Ехнатон работих над нея 16 години. Изхождайки от време, да. Изхождайки от отговорността да напиша книга, която да съответства изцяло на историческите събития по това време с имената на хората, които са участвали. За Ехнатон има много романи със свободна фантазия. При мен целта беше друга. Да. Ами то формула няма. Това е строго индивидуално. При мен това започва в една ранна детска възраст и някаква. Когато прочетах някъде около 500-600 романа между 16 и 18 години. Да. И някак си това остана в мене впечатлението от всички тези книги, които бях изчел на една френска издателска къща Гарния Фламарион. При това ги изчетах на френски, аз зная добре френски език. И оттам някак си като в някакъв компютър мозъка на един млад човек заработиха много светлини. Оттам се породи желанието и интереса към други жанрове, освен литературата. Добре, такова мащабно четене, като това, което казвате, преминало след това в изследвания, в създаване на текстове от най-разнообразен характер. Въобще този тип живот, който сте имал по отношение на книжовната ви дейност, можем ли да кажем, че по някакъв начин очертава образа на съвременния енциклопедист, господин Михайлов? Ми да, разбира се, то енциклопедиста се формира с четене, задълбочаване в различни области на своите познания и противно на твърдението на много съвременни американски философи, че човек
трябва да работи и да се образова силно и дълбоко в една дейност, за да може да постига върхови постижения. Аз смятам, че за да постигаш върхови постижения, дори в една област трябва да имаш познания и в други области, защото всичко е взаимосвързано. Добре, умението да съчетаваш несъчетаемото, образно се изразявам по този начин, разбира се, това също не предполага ли някакъв тип необходимост от познание или може би самото то е познание? То разбира се е познание, но и предразполага множество познания. Да. Познанията е също като с истината, като когато имаш няколко познания, ти разширяваш сферата и с тях откриваш нови и нови. Това е един безкраен процес на самообразоване. Така, и до ден днешен сте така дипломатически представител, ако мога да се изразя, макар и нали, почетен консул на България в Намибия. Това е предпоставка към края на нашия разговор, поне малко да си поговорим и за международни отношения. Господин Михайлов, какво повече е необходимо да направи конкретно България и Намибия, за да се задълбочат дипломатическите отношения между нашите страни въобще? Има ли потенциал за това? И може би по-мащабният въпрос е, има ли въобще потенциал за задълбочаване на този тип отношения между Европа и Африка, макар че вече има такъв институционализиран формат, нали, за комуникация между Европейския съюз и африканските страни? Тук с удоволствие мога да спомена, че Външно министерство и специално министър Захариева проявява много определен интерес към Намибия и се готви такова посещение. Скоро ще се осъществи, което ще даде един нов тласък на българо-намибийските взаимоотношения. Предвидена и една културна спогодба за културно сътрудничество между двете страни. Освен това, вероятно, делегацията ще бъде съпровождана и от бизнес делегация, което пък ще създаде икономически мостове между двете страни. Има интерес в България, има интерес на Намибия и аз съм щастлив да бъда част от този процес. Като човек, който много добре познава самата Намибия, кои са сферите, в които в най-голяма степен би могло да има взаимно изгодно сътрудничество? Енергетиката е една от тези сфери. Намибия има 340 дена слънце греене, една от малкото страни, в които почти няма дъжд. Това предразполага възможност за разполагане на фотоволтаици, също и ветрова енергия. Но и в други области, в минното дело, например, е напълно възможно. Той на този етап има известно сътрудничество в тази област. В туризма, във всички случаи, доста българи идват и посещават Намибия. Ловци, колеги, приятели съм посрещал много. Да. И да кажем, че средно 80-ти на българи ловци идват всяка година. Като за африканска страна не е никак малко, да? Не е никак малко, особено като си предвид, че самата Намибия е само 2 милиона и 100 хиляди, 200 хиляди население. Една от най-малките африкански страни. Една от най-малките. И след Монголия пък е една от с най-ниското заселване. Нали. Монголия е първа, след това е Намибия. То, така както очертахме нещата, една съвсем млада държавност, съществуваща още само от 1990 година до сега, малко население, около 2 милиона и 100 хиляди, поне по данни на преброяването от 2011 година. Доста голяма територия обаче, над 800 хиляди квадратни километра. Сякаш, господин Михайлов, младата държавност и това малко население не се отразяват зле на Намибия. Казвам го, защото нали, ние тук в България често имаме навика да се възприемаме като малка страна и с това да си обясняваме една или друга тема, така, която не ни изнася. Малкото население на такава голяма територия помага във всички случаи, тъй като Намибия е много богата. Да. Уран, минерали, риболовни зони и това предразполага една сравнително по-лесно разпределение на тези блага. Но това не е основното, разбира се. Аз мога да изтъкна тук мъдрата политика, на която се води вече близо 29 години, която дава възможност на чуждестранни фирми да инвестират. Има специален Foreign Investment Act, такъв акт на парламента, приет за
облекченост на чужди фирми, които искат да инвестират. 5 години освобождаване от данък печалба, даже някои дават и земя, ако ще се строи фабрика безплатно. Намибия интересна е с това, че първа проведе в Африка електронно гласуване. Ние все още не можем да се уточним тук в България ползите и вредата от него. Хората не се поколебаха, направиха го и мога да заявя с пълно съзнание, че нямаше никакви, абсолютно никакви, никакви проблеми, проблеми в това отношение. Никой не се опита да взима гласове и да модифицира самия избор. Добре, мисля, че по този начин съвсем спокойно можем да приключим тази вечерния ни разговор с вас. Много ви благодаря, че бяхте наш гост. Поговорихме за много неща. Предполагам, че така сме били достатъчно интересни на зрителите. Доколкото ми е известно, на вас в близко време ви предстои връщане в Намибия. Когато отново обаче сте в България, ще им бъде много приятно пак да ни гостувате. С удоволствие и аз благодаря на вас и на вашите зрители. Хубава вечер ви желая. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви приятна вечер с програмата на Военния телевизионен канал.